Здравейте! На въпроса коя е любимата ви закуска в почивните дни, навярно всеки втори би отговорил – палачинки. И май почти всеки е опитвал да прави палачинки, къде по-добре, къде не толкова. И всеки си има някаква рецепта. И аз имам. Правя ги на око. Нека днес ги направим заедно. Лесно е! В голяма купа разбиваме 4 яйца, като към тях сме добавили една чайна лъжица сол и една супена лъжица захар. Разбиваме, докато яйцата се разпенят, да се получи нещо такова. Щом яйцата се разпенят, започваме да прибавяме малко по малко двете чаши брашно. Прибавяме по малко, за да не стане сместани на бучки. Разбъркваме, докато яйцата поемат брашното и прибавяме отново. Разбиваме усърдно. Тук целта е не просто да смесим брашното с яйцата до получаването на гладка смес, но и да разбъркаме много добре, за да получим ефекта, който се получава при месенето на тестото за питка. След първата чаша брашно към сместа добавяме малко по малко и половин чаша от прясно мляко. След това прибавяме на порции и втората чаша брашно. Не се жалим, пъркаме здраво. Изливаме във вече гладката смес 70 мл. Олио. Продължаваме да разбиваме енергично. Сместа става някак пухкава и кадифена, когато поеме цялото добавено олио. Освен това, така няма да се налага да намазняваме тигана, в който ще правим палачинките, особено ако той е с незалепващо покритие. Изливаме малко по малко още мляко, като оставяме около половин чаша от цялото количество за после. А защо оставяме половин чаша прясно мляко за после? Защото докато правим палачинките, сместа ни ще се сгъстява прогресивно и в един момент ще се наложи да прибавим още мляко, за да възвърнем желаната гъстота. Някои казват, че тестото за палачинки трябва да е гъсто като буза. Според мен това е твърде гъсто. Предпочитам го малко по-рядко. Оставяме сместа да престои 4-5 минутки, а ние си приготвяме най-подходящия плитък тиган за палачинки. За предпочитане да е с незалепващо покритие. Изливаме с черпак малка част от сместа за палачинки в нагорещения тиган и наклоняваме на всички страни, за да се разлее сместа, докато се покрие цялата повърхност и се получи тъничък и по възможност еднакво дебел слой. Приготвяме палачинките на средна сила на котлона. На моята печка това е 6-7 степен от общо 9. Ако видя, че палачинките бързо потъмняват, намалявам на 6. Ако стават твърде бавно, увеличавам на 7. Палачинката е готова за обръщане, когато сместа започне да потъмнява леко по ръбчетата на края на палачинката или когато крайчетата й започнат да се отделят от тигана. Обръщаме внимателно с плоска шпатула и печем и от другата страна до пълна готовност. Подреждаме една върху друга готовите палачинки в голяма равна чиния и леко покриваме, за да не изсъхват. За целта подходящ е дори пластмасовия похлупак, който ползваме в микровълновата, за да не пръскат храните, докато ги топлим. Ако нямате такъв похлупак, ползвайте някоя по-голяма и дълбока чиния, която няма да смачква палачинките, а само ще ги предпази от изсъхване. Най-добре да оставим похлупака леко настрани, за да може да влиза и въздух под него. В противен случай от горещите палачинки се образува конденс по стените на похлупака и увлажнява палачинките. Когато сместа за палачинки се сгъсти, добавяме в нея и останалото прясно мляко и разбъркваме. Продължаваме да правим палачинките до изчерпване на цялата смес. Поднасяме ги с мед или кленов сироп, сладко, конфитюр или течен шоколад. С нещо солено, като шунка и кашкавал, кисели краставички или както ги ядат в Англия и както открих, че най-много ги обичам – с лимон и захар. А вие как най-много обичате палачинките? Напишете в коментарите кои са вашите любими палачинки. Вижте колко много палачинки си направихме. Вижте колко са тънички и нежни като кадифе. Непременно опитайте! Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на нежни като кадифе палачинки ще намерите и в описанието под видеото. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го. За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Опитайте и другите рецепти на канала.
Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи. А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща.